Коста Печо, аз съм Демонстър и днес ще играем Minecraft Pocket Edition с един мой приятел. Ето той вече тук е влиза в сервера, ще влезем в този сервер. Казва се Clash Royale PvP. Да. Там няма да играем PvP. И ще играем там. Опа, нещо стана. Опа. Чакайте да го убия. Що си на креатив, бе? Що си на креатив? Аз съм на survival. Какъв ми скина, я ме вижда, бе. Я? Я ме виж. Някоя жена. Кой жена, бе? Тя ще ищи. Да се съдиш. Стига, бе. Виж някакъв робот човек. Мамо. Каквото е... О, лаханто си направил, бе. Да, бе. Кефи Не, му. само си построих сервера. Чай, ще изляза за малко. Чакай, не излизай, бе. Ще изляза само за малко да си оправя скина, бе. Да, не го правя, пусти го така. Няма, бе. Това е смотания скин. Аз съм си дървър. Аре, сега. Пак ще влезем. И човек, това си го правил сам. Да, бе. За колко време? Абе, за 2-3 дни. Няма 2-3 дни, за един ден. Аз ще не мога да летя, искам съм креатив. Няма. Ти що си креатив? Не, сега ще го оправя, бе. Чай, излез сега. Чакай. Чакай да Излизам сервера, добре. Бах, смотания скин. Аре, опрей го набързо. Пусни го пак. Дай, служи там, влез. Чай, бе, сега ще оправя скина. Опа, хора, извинете. Чакай, тук записваме ли? Да, записваме. Ай, оправя скина. Добре, трябва в момента да чакаме него. Извинете за кратката пауза, просто моят приятел трябваше да ми затвори, защото вече доста става затворим от скайпа, защото просто говорим по скайп, играем и снимал клип. Става доста каша става и така. И сега ще играем двамата в сервера. Само да ме търничи малко. Нали знаете, бавенето. Така. Чакайте да убия тази кокошка. Аз съм на същото място, където аз до сега бях. Сега къде я завара? Е, там. На кулата. Добре, тук някакво копче има. Нищо не прави. О, това тук е. What? Тук някаква мина. Тук направим като на майнера. Да, тук сякаш съм майнер, хора, не съм майнер. Пъчам на Вомбърчак. Добре. Аз сега ган, че съм сервайвал, не съм креатив. Ето го, аз заварам. Да го стигнем само. Вижте сега тук просто става много смешно, гледайте се. И падам. Падам от целия сервер. Това беше доста странно. Чакайте малко. Добре. Сега просто съм нещо неповторимо. Падам го в водата ни! Сера Айрон отиди. Гит. И ми само предал със садни, защото цялата броня, която бях сложил и падна във водата и изчезна просто цялата. Сега не мога да я вземем. И той е добре, че не е тук. Ако разбери хора, моля ви, не му казвайте. Става много гадно. Просто го изгубих, гадничко. Няма какво да направим. Опа, някой ме стреля, хора!
Не! Стреляй, бе! Това ще стреляй, хора! Моля ви, помощ! Пусна запуши! Не, мамо, не! Хора, намерихме още на мина. На майнера тук. Сега бягам. Само да не ме намери, защото просто са сад навсякъде. Гантушка, може да си виждам имената. Те сега не могат да дойде. Идва хора, бягайте! Фак! Аре, дай някаква броня, бе! Сега да му кажем да е броня. Ако се усети някакъв, просто се сад навсякъде. Той нали на креатив може да им даде някаква броня. Аре, аре някъде да му кажем, човек. Чакайте, сега ще му звънна. Ще направя кратка пауза, да му звънна набързо. Да ми даде броня. Само да спрем видеото. Добре, хора, в момента му се обадих. В момента говорим с него. Как ти, хора? Опа! Майко, че си закат. Абе, това е човешка грешка. Аз съм от червената страна. Тук е Валахам. Я дай такова, бе. Броня. Я ми покажи Валахамто да го огледат малко, бе. Чакай. Отивам малко назадим. Да. Това е Валхант. Ебати. Покажи го отстрани от ляво надясно. Колко мога да направих? И аз космо калса. Нищо, бе. После става много дълго, човек. Паднах пака, човек! Аз паднах. Винаги падам. Нищо. Чакай малко, ти не можеш да летиш, бе. Не си на креатив. Не, бе. Така ли? Не знаех. На ти. Аз ще мога да удрям. Можеш. Я да видя. Ау. Искаш ли броня? Дай ми броня. Даймонд броня. Не кожна. Каква броня искаш, бе? Даймонд. Добре. Енчантинг, всичко. Добре, бе. Ен- Ще получиш чанти. Ако са те кожни. Кожна каска, човек. Сега какво има там? Айде, слагай го. Ретат. Аре, дай даймонд неща, бе, човек. Няма да съм. Взимай ги. Пак са нещо. Абе, ну. Хора, просто ти да съм кожен. Тук сега ще ме нападна какви вълци и до там съм. Хора, бай. Дай ми даймонд, бе. Да знаете, че има втори епизод на Майнкрафт. И аз искам да скача там горе на стълбите. Аре, искам аз да летела, човек. Що аз не съм креатив? Не знам. И каква е крава? Не знам да ви. Аз ще стрелям. С какво? С лук. Айде. Мога да цели. Мога да целиш. Що пак? Ей, ну. Кой? Да те приличам. Какво ще правиш? Втори епизод ли? Да, втори. Айде, втори епизод, ай съм с теб, бе. Чакай, че тук скача на стълби. Чакай. Чакай да будеш. Аре, бе. Цамбур. Фак. Как не те учи? Да, бе, ну. Фак, закачих се тук. Излез, къде ти си? Не искаш да досвам пак така в майна. Умората ни. Тогава излез. Аз съм излязъл и то. Аз пък ще я дявола хамта. Айде, дявола хам. Тъгър. Даш седна. Айде. Погледни, бе, погледни. Отиди към синия тала. На сините отиди. Окей. Отиди сега там. Добре. Отиваме. Трябва вече да почнем survival. Дай назад. Погледни сега назад. Чакай, бе. Аз съм скача там горе на King Tower. Добре. Нека ще играем, отколкото. Да. Това е простората, която си направил, човек. Абе, стой, качвай се горе, бе. Качвам се. Как не
не че се качиш горе. Аз не мога да се кача още. Мамо. Кой е, мамо? Де? Бати хакчето. Ладно. Виж са. Отде ги изкарах това, а? Това дърво, което съм щупил. Абе, що го щупи, бе? От някъде. Шко даймонд, шко даймонд! Дай му! Къде щупи дървото? Ди да знам. What? Що нищо не взех, бе? Къде да чупиш, човек? Добре, бе, Ари, няма да чупя, Ари. Върни, бе. Не, мамо, не. Не диамантите. Аре, човек. О, не знам, аз не те гледам, пак получи. Къде е меча? Къде е меча? Къде е меча? Добре, ще го върна и сега. Качвам се горе да го взема. Не бе, дървото прави. Пади. Диаманти нема и бе толкова. Министри, плаха, но... 10 работи да мине, бе. Ендерман. Кой аз ли? О, дай ми така. Ай, тук са с това. Ай, искаш пак да махна даймонта и... Не. Ти наистина креативен човек, толкова много даймонд си имаш. Не го маха, нищо. Що бия и? Са не чупи нищо. Окей, отива взема дървото и го взимам. Спри, бе! Аз съм майнер. Спри, човек! Аре, спри, не е честно. Нищо не ми покажа. Няма го върна, остави си го така. Та-дара. Кажи къде е такова дървото? Ей, там, Къде? там. Айде върни, усили го, айде няма този дърво, върни го. Ти го върни, бе. И ти го щупи. Да, бе. Кош. Знаеш какво ще направя сега? Тук чупят цялата трева, всичко чупи. Не дей, човек. Ще изкарам от сървъра. Никой пре. Аре, вече спрям епизода, че... Добре, айде ще има втори. Би хора, добре, това беше от нас. Просто да кажем, това е Clash Royale сервер. Ако можете да влезете, влезте. Никак да могат, бе. Няма да могат. Няма да можеш, човек. Това е такъв специален сървър. Майко! Само за нас двамата направим. О, как паднах! Аз отидох извън арената, бе! Си бахни лупа. Маса. Какво правиш, бе? Къде си? Мобиле! Сега ще убий и спираш клипа. Ясно? Ясно? Да, спирам. Трябва да хванеш, бе. Кажи на хората чао. Хора, това беше от нас. Надявам се да ви харесва. Ако така, оставете лайк, абонирайте се за канала, ако можете, защото не искам доста абонати. Какво това така е? Нищо. Абонирайте за канала, харесайте клипа, споделете с приятели, коментирайте също. Не знам. Ако можете, пишете в коментарите какви други игри може да снимам. Мобилни само, защото аз просто имам телефона. Те гадочко. Скоро може да прави компютърни игри от компютъра си на същия канал. И това беше от нас. Надявам се да ви харесва, така това вече показах. И